Дървото е доста твърдо, широколисно, така че се налага да използваме специални светла. Ти ли ще работиш днеска, Йо-Йо? А? Ти ще работиш. Не иска да сиди, иска вънка да ходи. Я да видим тук. Иска да помага. Какво правиш? Спълвам си едно въженце, според което да подредя тухлите. Идеята е да направя теничка, върху която да стъпят до гремите. С една такова, едно ниво лежа ще бъде. Може би два реда тухли, да. Но с широчината на една тухла. Да. Не мисля да е по-широко, защото няма смисъл. Да, май. Тази стена няма да има никаква структурна функция, освен просто да ги подпира отдолу. Те са захванати за коловете и се захванат една за друга. Няма ли да ги лепим помежду си? Ще ги залепим. Оказва се, че няма много тухли, затова е пестя с един ред. Ако искаш камъни да редим, ама не ми се занимава. Действително има много тухли, обаче за да ги взема трябва да събора сградата долу. Тя ще падне, бе, ще изчакаме малко, ще падне. Чакай да ги изкарам. Да, да, шегувам се. Чакай, не, при Боби имаш и тухли? Дето падна тази стена? Ами, там е опасно да се влиза. Да, така е. Да. Привет. Това е наличното, ако не ми да стигна тогава, бе. Йо-йо, тази седмица да започнем, да, с повече работа. Тази седмица ще започнем от неделя, за да видите, че и татко работва. Ох, този не иска да си ли вече. Искаш ли да се разходиш с мен из двора? Айде. Може. Ами, после ще дойде да лепиме. Добре. Нали? Днеска поне да направим два турира. Да наредя първия ред. Да. И после заедно ще разбъркаме кълта и ще налепим втория. Не да се отсрамим, защото една седмица това нещо седя на фаса, в която вие видяхте в последното или предпоследното видео. Но нямаше как просто. С празници мисля, че трябва да си полеем малините, трябва да си полеем лавандулата, защото ще изсъхне. Разходка сега с Йой. Йой, знаеш ли ми падна банана от твоята количка? Да, така са! Най-после дойде време. Най-после намерих времето. От времето няма да дойде. Въпросът е ние как го организираме, за да си изпълним задачите. Семената, цветята. Ето тук съм се сложила малко торкопена. Котито идва. Котито ли идва? Слагам някои семена, слагам няколко фасулчета и други неща, които седят и чакат. Ето го котето. Ето го котето. Ето го бебето. Бебето, ще позволиш ли да поработим днеска? Така се отири и този ден. Последно, като се видяхме на видеото, някои от децата се разплака. Мислихме, че е Йо-Йо, който ни правеше компания в градината, но се оказа Дими, който бяхме оставили да спи вътре. Така с деца не можеш цял ден да си в градината, не можеш да си правиш каквото си искаш, защото те са на първо място и така трябва да бъде. И деня не мина в домашни задължения, оправяне на къщата, защото и това е задача. Няма как, не са две стаи да ги оправиш. По-голяма е пуща. Има и градина. Ето всички цветя останаха. За утре. Новата семица, която ще се виждаме. И на първо място утре трябва да направим вистерията. Сега ще ви покажа кое е вистерията. Е това растение, което е това от тук почва. Всъщност е от тук почва. Е от този корен. И се качва така и е катерливо по цялата лозница. Освен по лозницата върви и по чешмата. Чак от другата страна на къщата. Всъщност, когато дойдохме в тази къща, беше януари, февруари месец.
и това растение няма листа. И свикаме, какви са тия лияни тук, където всичко са завзели. То беше влязло е там горе в покрива, беше се качило на кедъра и рязахме много брутално и много. Ето към даже си личи колко сме рязали, сега ще ви покажа. Е това нещо, дето му вика тоя чокър, дето е останал тук. Просто оставихме една пръчка, която е отрязана от тук. Без идея да нямаме какво всъщност режим, но видяхме на някои стари снимки от обявата за продажба на къщата едни листа, които познахме, че са вистерия. Вистерията е едно много красиво растение от семейство бобови, което прави страхотни лилави дроздове. Нали, цвета е в дрозд. Много красив, подобно на акацията. То от едно и също семейство. И си викаме, ама ние винаги сме мечтали да имаме вистерия. А сега я отрязахме. Добре, че пропука все пак, зарадвани и ни сбъдна и тази мечта. Но вистерията, за да цъфти, има нужда от много светлина, кедъра и пречи. Затова миналата година, благодаря на един мой съученик, за който много-много благодаря. Той супер много ми помага в градината. Урязвам и тази част тук на вистерията. И с желанието да прекараме към другата лозница си го сбъднахме. И сега тази година за първи път ще се радваме на цвят на вистерия. Ще е нещо страхотно. Наистина ще е много хубаво. Виж, не може да го видим, да не отцъфни както трябва. И сега видях, че има пъпки. Пъпките са на цвят. Е, това нещо е тук. Това не е листо, това трябва да е цвят. Затова утре първата работа е, защото не ми е останало до сега време и закъснявам, е да подрежа излишните клони. Е, тук има страшно много излишни. Е, тези тук, не знам дали ги виждате, отиват пак в покрива горе. Това е страхотна лияна на всякъде събота. Така че първата ни работа утре е подрязване на вистерията. Оправяне на цветята и другото с времето. Ще видим каквото стане. Сега отиваме да къпим децата и ги подготвяме утре за градинка, тази за работа. Аз да опаковам пратки за битака и започваме новата седмица. Чао, чао. До скоро. И в новия ден. Днес е понеделник. Пак ще ме гледате мене май цяла седмица. Е, надявам се след работа да поработим. Така ми се върти едни картофи да сложим вече в земята, защото времето върви и задачите само се увеличават на сило. Даже днес това си говорихме с Моня от Бохосолства и ми казвам, че работата никога не свършва на село. Напротив, тя се увлечава, защото като направиш едно нещо, почваш да правиш ново нещо. А правиш ли градина, то тази градина поне до есента има работа. Така че просто винаги има работа тук, винаги. Но не се оплакваме. Има работа, но е приятно. Особено работата с градината е много приятна за тези, които обичат да работят в градината. Аз Йойо заспа, или поне беше заспал. И съм малко като... Има една приказка, че жена спъри била като луд скъртешница. Ами да ви кажа, майка на село с спящо бебе е точно така. Просто чуди се с коя задача да се захванеш първа. Тещо ми се пелтече език от бързане, защото мисля, че почва се събужда. Това е много демотивиращо. Та много неща искам да свърша за много малко време. Успях тук две цветя да си присъдя и започваме тези тук всичките. Тези натръшканите. Имам едно менче, старо, бъкърно мисля, че се казва. В което исках да сложа тези двете каскадни муловки. Съкъщчета. Само, че ако ги сложа директно, това не е продупчено. И водата няма да има къде да се оттича. Така че това, което измислих, е да сложа две саксии. В саксиите ще сложа муловките, съкъщчетата. И когато има нужда от оттичане, само махам тези саксии. Ето ми го помощника. Здравей, Рашо. Как си, Рашо? Та за още такива икономични екологични решения може да ни последвате. Аз почвам така малко да си довърша цветята, защото свети ми червено батерията, нямам заряд, но останал е в колата и телефона ми е с малко заряд, така че днес е един прекрасен ден без интернет, без телефон, само с работа по градината и бебето, което май се събуди. Та, може би до вечера. Следващото включваме
Предполагам, че ще е тук. Ето, това е каучуковото дърво. Дали може да го видите? Не е някакво супер екзотично нещо, доста високо вече. Ето тук. Бяха две такива разклонения, обаче като се свие така едното и се щупи. Тук гледам, че едно листо има щупено. Трябва някакси да му смена сексийката, защото тази му е малка и отива на верандата. Но ако имате такова растение вкъщи, внимавайте и работете с ръкавици, защото е това нещо е тук. Когато го дрежите или се щупи, то е хубаво да се подрязва, защото става малко кекаво и високо. Пуска един бял сок, подобен на смокината. Дори си мисля, че може да му е някакъв родственик. Този бял сок може дори кожата да изгори. Силен алерген и много дразни. Има хора, които казват, че са много силно чувствителни и въобще не могат да работят с него. Затова отива на верандата. Няма работа вътре. Той на верандата не е много, но лятото ще го изкарвам навънка. Виждате ли гугутката? И това пиленце е тук. На узницата, която трябва да бъде съм. Скоро бях разказала в Инстаграм. Хвъркна. Дойде е тук на кедър. Да, миналата пролет с Дими намерихме едно малко гугуче в двора на едно камъче качено. Но толкова малко, че не може да лети. Не бебенце, нали съвсем. Имаше си пирушинка, но не може още да лети. Само подскачеш. И го прибрахме, за да не го хвани котарака, Рашко, за да не го хвани. Пък и тук там е едва някоя друга котка. Отначало го сочихме в кашонче, но то пък фръкна от кашончето и после го качихме тук е на тази лозница, близо до кедъра. И така се седя цял ден. И ние само го наблюдавахме от прозорците, какво ще се случи с него, дали да не вземе да пани някъде да изчезне. После Петър като дойде го качихме на кедъра, на клончетата е тук. И така се седя поне 2-3 дена, като родителите му веднага дойдоха след като го качихме тук горе на лозницата и майката започна да един вид да повръща в неговата уста, за да го храни. Явно така го храниш, го гушише един вид. И така 1-2-3-4 дена той се живеше тук на кедъра, родителите идваха да го хранят и си оживя. И не само, че оживяваме сега трите гугутки, майката, таткото и бебето, така нареченото, си живеят тук и постоянно идват в... На двора ходят си по пътечките, които ние ходим, качват се на лозниците и много често се качват те на тази лозница е тук и супер близо до прозорците и нагледат. Защото майката, като бяхме качили малкото и тя постоянно беше тук, ама много близо до прозорците и наблюдаваше какво се случва. И това си мислиме как ние докато наблюдаваме малкото дали е добре и сега те идват да наблюдават ние дали сме добре. Гугутките са много хубави птички, ако най-вероятно имате. Те са по-често срещани, казват гу-гу-гу, даже и Дими казва как казват. И моя дядо, тъй като е ловец, като малки давания въздушни пушки сме стрели по някакви пеленца. Сега си казваме нещата, нали, както са си. Но винаги там също имаше на село гугутки, една-две май, и той каже, по гугутките не стрелят и много пеят. Да, много пеят, наистина, всички ти харесват. Рашко дойде да се пече на слънце. Кой беше чорап? И сексийката е готова. Скри ги. Основните белите сексийки с малко кора. Така, когато искам, водата ще се отсежда и мога да си вада съдничетата. Йо-йо заспана вън, което от една страна добре, защото ще мога го гледам, но от друга страна много се буди. Но чух кравичките и нека да ги видим.
това е с лузницата и с вистерията. И сега много ме се боядисва, така и така стълбата е тук, боята ми е тук, само четка трябва да се намеря. Обаче от друга страна нищо не съм снимала за битака, днеска трябва да пусна, защото два дена не съм пускала. И си добро финансиране си, пак, нали, не ги купаме, за съжаление, от двора тия пари, макар че знам, ако се им повече неща, може да почнем да купаем пари. Та, не знам, или трябва да снимам с битака нещата, или трябва да боядисвам. Може би първо ще почвам да боядисвам и после довършвам нещо. Кой си дойде от градинка? Диди! Диди, сега ще идем на двора. Нямам търпение вече да идем на двора. Иска, макар че е много топло, аз нещо се намръзнах. Сега хапваме набързо една постна супичка. И тати е взел картофи. Почваме картофите, почваме пейката. И аз може би ще боядисвам лузницата. Това ако го направим днеска, ще е супер. Ето, мамо! А да боядисвам лузницата? Благодаря ти, мамо. Веднага ли да почвам? Не. Първо да хапна? Чека. Първо да хапна, нали? Да. Браво, мамо. Благодаря ти. И за после трябва да довърша видеото, видеоблога седмичния първия. Музиката не съм усложила. И след това ще се залавям с спалнята. Мамо, да, това са пейката. Пейката няма да бъде само. Ей, тези, виж, железните. Ей, там железните, лузницата ще бъде само. Да. Едно йо-йо идва. Това така, само по тениска. Ама ти е студено, ми днеска ми е много студено. Ами, да, там ще работи. Еми, да, Аз, тука, Соси. Добре, браво. Добре, мама. Днеска бива да си посеем картофките. Да, да, да. Това ще правим. Картофите, после пейката, после лузницата и май толкова стига даже. Да. И може би да полеем сухо. Хубаво е, много е сухо, да. Пълто манитския. Искаш малко хлябче? Малко хлябче ли? Не, сега от на Йойо хлябчето, виж той ми носи тук. Той има хубав пълнозърнен хляб с семена, обаче диди си иска бял хляб, мек. Да. Иска мек бял хляб. Той и закусени. Закусени. Ама не знам, днеска няма да може няма да има време. Дай първо тия задача, да. После. Ай сега, Дази, да хапнем. Искам косина. Коси. Искаш да косеш ли ти? Да косиш? Не, не иска да коси. Мам, искаш тревата да е окосена? Искаш тревата да е окосена ли? Не. Искате на косина. Много ли е окосена? Да. А така харесва ли ти? Да. Добре. Ние още хапваме, обаче там. Сигурно няма да се хвани, но Леонти е една гръблива птица. Много интересна, ако я виждате, бяла с черно по края. Това е ливаден блатар. Не, има да такава. Не дали е ливаден, но мисля, че е ливаден. И аз мисля, че е ливаден, защото е светъл. Виж да. Колко е светъл. Не е тръстиков, защото той е бежев. Тръстиков е с много тънки крила, май. Да. Ама трябва да ги видим. Това е бежев. Девинци! Внимавай! Детето няма търпение вече, хич не му седи. Хайде, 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 хайде. И сега приключваме и почваме с пейката. Нали? Първа пейка. Да, диди. Няма нищо, сега ще я сложим. А само от тази страна. Да, да, тук е много опасно. Не е ли много голяма? Еми, так много хубава. Ами... Доста игнива, за друго не става. Добре, това как ще свърш? Ще издърпам отдолу. Да не пани стената. Е, не, не. Та стената така ли не ще падне? Да, това ни е падналата вече сграда Плевня, може би е бил, която много не се иска и тези камъни да ги натръшкаме вътре, за да се изравни с камъни. М? Да не тежи много. А към мене е такова. Да, да пани към мене. Точно така. Само искам да я освободи отдолу и ще търколе така малко. А тежи ли много? Да. Но ще изкарам от тук. Добре, Йо ще го сложа в количката, за да може да я хванем заедно да стане. Не, аз ще я носа. Не, ти като изкараш. Добре. Като изкараш да хванем двама, защото виж го къде. Здравей, Йо. Здравей. Да, здравей. Я да гледаме сега тук, прощай. Обаче тук се раззеленява и ми се иска преди да се е раззеленило да махаме камъните.
Чакай да покажем камъните къде са. Ето тези камъни. Това, което е било стена. Просто да ги съборим, да панат вътре, за да са още по-безопасни и да изравним нивото с камък. Да няма какво да пада. За да се запази някак, обаче за целта всички тези тухли трябва да ги разкараме някъде. Йо, ще падни. Диди, тука, мамо. Тука, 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 там не ходим. Точно така, мамо. За тези кремиди мислихме да ги подарим на някой, ако има какво да ги използва, да ги взима. Да. Айде, Йо, ела пленце в мене. Опа! Опа! Ах, ти си готов? Силно казвам. Не, имам пари, че поне вече не е на стената. Да. Между другото, то по-добре, че не е на стената, защото я натиска тежи. Сега ще си направя едно приспособление хитро, за да мога да я влача, да не вдигам. Е, да, и аз ще хвана от едната страна. Още не, първо да изкарам там. Тук е опасно в камера. Да, ние с малко със събота сложим по едни маратонки, ако искаш тогава. Ами, мога да. Да, айде. Този кози крак си го намерих ето до къщата, като я купихме. Беше прав тогава, сега се изкриви, защото махах тавана на детската с него, обаче се оказа недостатъчно здрав. Да, да. Това го използвам за несвойствени дейности като тази. Е, махането на... Ама пероните ковани ли са? Ами, мисля, че не, по-нови са. Но в къщата сме намирали ковани пирони, много хубави квадрати. Да, да, аз точно това ще ти казвам, че наскоро... Аз съм ги запазил някъде. Точно това ще ти казвам. Мисля, че на тавана в целия багажок от стари работи, да, мисля, да, че там. Защо ще я да ти кажа, че наскоро гледах в тези групи, нали, гледам къде продават порцелан. Има хора, които търсят да купят стари ковани перони. Така че и това се продава. Имам към 6 кг. Не, ние няма да ги продаваме, въпросът е да си ги имаме, защото някога, когато правим онази плевна там... Да, можем да ги ползваме. Тя сигурно също има. Да, да, най-вероятно. Аз затова питах тази дали са с ковани. Ей, ти 60 години ни мърда. Какъв е? От новите си. Но гредата е доста изгнила. Запейка става. Няма да се чупи на дяло. А ще трябва ли да я режем? Наполовина? Хубаво е да... Не наполовина, ами да изберем по-здравата част и да... Да, всякато изкараме. Ще отрежем бързо. Да. Да идвам да хващам. Още не. Аз да покажа... Да, невероятна градинска мода. Бутуши. Това е една пижама, която ни нося, нали, по предназначение да спасне в градината. Просто гледай, гледай. Как? Е работна пижама. Ама, отива ми. Нещо има в мен, което ми отива. Това е пръската на елека и ръкавиците. Това е нещо, което си отива едно с друго. Диди, мамо, колко пъти казвам да ни го късаш това? Ама, мамо, тези не ги късаш, мамо, това са цветенца. Тях не ги късаме, пиленце. Това било мама. Така ли? А другото? Това било за мама ли, мамо? Да. Благодаря ти, обаче не да ги къса. Мама много им се радва, когато те са в почвата, когато те са живи. Защото така, като ги скъсаме, те ще увяхнат. И няма да се задържат дълго. Так. Сега трябва да ги сложим във вазичка с вода. Да, иначе много бързо ще увяхне. Обаче, молите се, друг път не ги късай. Да, може ли малко? Може, да. Айде да вземем вазичка. Да идвам ли? Още не. Трябва да изкарам там. Добре. Не, как? Вдигни да видиш колко тежи. Викаш с голямо нетърпение, чакаш да се върнеш от работа. За да започне фитнес. Аз взема да махме тези колове тук, за да минаваме по-свободно. Виж колко на коса минал това вандулката. Ма смея ли да кажа нещо, нали, все пак? Не, не, ти опази, да опази. Ето, опази. Точно там, къде трябва. Сега, заедно ли искаш да я влача? Ами, хайде да пробваме. Чакай да вържа се. Да ти помогна. Сталин. Oh,
like move my head to your face. It's been a long and tiresome day. I've been waiting to come home and give you everything that I have. Now we could stay awake all night and have dinner in bed. Какво правиш, мамо? Панна. Панна ли? Да. Къде бе, мамо? Как панна така? Е, така, и седна. Диди, да отиваме ли навътре вече? Не. Искаш да видиш тати какво ще направи? Да. Добре. Тати, обаче аз викам да те оставяме да режеш, защото камерата вече свети на червено. И без това днеска няма да го слагаме на това трупче, което е тук отдолу трупчето. Защото аз трябва да почисти камъните и да намаля тревата. Да не е толкова висока избоява. За по-сигурно. Ами, приятна работа. Ето, това е утре ще го правя. На тебе приятна работа. А, не утре. Всъщност, да, утре с Йо-Йо. Как се горят скотите. Ей-та. Виж ги как скачат. Като зайчите. Утре с Йо-Йо сме на консултация. Ще го мерят, ще го теглят и ваксинка ще има. It's only you and me. No one else can bother us to step on our feet. Oh no, step on our feet. Малко да си почини. Хубава ли диди пейката? Ох, почина си, сбърса си, потъл челото. Морно чело, я и аз да си рива. Тя наистина хубава стана във тази. Мало, ти се една штука. Аз на бракуваната, нали? Детската пейка. Да. There's a reason why we still have each other to hold. Now we could stay awake all night and have dinner in bed. Slowly watch as the sun rises or fall asleep instead. This is how it ought to be. Every day should be like a hovering cloud. When it's only you and me, no one else can bother us to step on our feet. Oh no, step on our feet. Виждате ли колко е красиво? А как само уха е? Това не е готовия вариант никак даже. Това са камъните от днеска, които сега ще махна. Е тези камъни тук. Петър ще намали височината на... Това беше черница, но я махнахме, защото пречеше на жиците отвънка. И някак си ще фиксира гредата, за не ни пада. О, много е хубаво. Значи някои хора се радват на материални неща. Ние се радваме на такива топлещи душата и сърцето. Просто много, много. Това ни е била мечтата. И сега така да се сбъдне. Много е хубаво. Айде, помощник, не се скатава, идвай. Идвай, помощник. Чакваме сега. Втори добър, корекция на пейката. Тъй като това дърво е било много високо, сега ще го свалим малко, за да стане равна. Да, да може и Дими да сяда. Образно казано, идеята е да не е равна. Да. Thank you.
Гледай го кочето като Пикачу е. Коти! Коти! Ех, коти да си, коти да си. Мамо, виж, етко, искаш ли да направим една дупка и да посеем цветенце, етко? И заравняваш. Котиски живот. Диди, да покажем ли как стана пейката? Хубаво ли стана? Да. Удобно ли? Удобно. Има много лунза. Цветчета има много. Това да седнем да я видим. Хайде на картофите. Аз гледам, опитвам се да видя на тази камера колко цветчета имам по косата. Тичинки, венчилищите. Има, има. Гледай, гледай, всичко е. Добре са дупките, нали? Ами, цветчета, да. Ясно си, така, като ги слагаме, ще ги бутаме малко. Ще ги натрупаме. Точно. Горе, долу по 80 метра. За да е ровка, за да растат повече. Да, за да могат да си пуснат настрани с конянето. Да. Диди, почваме ли картофите, мамо? Това почна от дит. Толкова стига ли? Знаеш, има някакъв метод, който ги слага директно отгоре на почвата и отгоре слагат листа, клони, мулчи един вид. Изтъпчват мулчи, защото на тях им трябва рохкавост. Така че няма много да ги бутаме. Гледам и директно за тавата става там. Бая големички са наистина. Тива се казаха, че са хубави. Добре. Родопчанин го каза. Добре, почваме с родопски картофи. Till you added colors.
Виждате ли това нещо тук, дето спи? Това е Рашко. Но въпрос е къде има главата. Някъде ей тук. Рашко? Рашко си има едно кашонче на верандата и вчера намерих едно старо яке с хубава вата. Боже, аз! Друга музика, мамо, иска. Друга песничка. Обича да му е топло. Много е студено. Кръвен. Обича се напича да му е топло. А друго ще ви показвам. Добро утро. Днеска е събота. Аз съм на верандата, обаче не е оправена. Някой път ще ви я покажа, защото ремонтираме спалнята. Сега ще ви покажа спалнята. Макар, че Петър ме изпреварил, аз вчера до 1 часа оправях, но той някъде в 6.30 ме бил питал сутринта. Не, аз станам в 6.30, значи ме питал в 5.30. Дали да я започва, дали да маха картините, рафтовете и не можа да ви я покажа в суров вид. Но общо взето е така изглеждаше. Това, което виждате, с гардероба и тоалетката. И това е част от спалнята. Сега това отзад е с цветята зад матрака. За цветята е фототапет, който ще се остане, защото е много хубав. Знам, то е необикновен плат, ами мисля, че жената каза нещо като картина, че се води. Просто на текстура е страхотен от дом, кога бяхме взели и много-много се заслужава, аз много харесвам. Очевидно, нали, цветя, розови, как да ти се харесва. А този гардероб тук, привет, аз между другото пак модни попълнения от мене, чорапите са уникални. Та, този гардероб тук, заедно с тази туалетка и с едно нощно шкафче, дали нямаш още нещо, ето го нощно шкафче. Това шкафче. Ги бяхме взели от едно Пориско село. Не знам как се казваше. Беше много плюс до Пориос на 50 км. От едно семейство с три дечица. Много симпатично семейство. Което, и е така да ви говоря. Което казаха, че занимава с замеделие. Мисля, че имаха много много ябълкови дръвчета. Нещо от този сорт. И всъщност цялото нещо струваше 110 лева. Мисля, че този гардероб с туалетка е нощно шкафче. Но бяха цвят венге. Аз мразя цвята венге, това е този тъмния стария и въобще не се изпъкваха детайлите и въобще... Така да разбирате ме, цвят венге е гаден, той е такъв тъмен, е като е тая дупка, къде се вижда, не знам дали се затваря явно нещо. Подпъхва, нещо е хванало до. Та, идеята ми беше, че това не е тивиширана боя, това е обикновена боя за дърво, която бях разредила. Вече не се спомням с какво я разредих, но... мисля, че беше боя с латекс смесена. И тези детайли са леко шкуркаха отгоре, за да изпъкнат. Много повече спъкват, разбира се, така. И така. Много, много е мръсно това огледало. Отвратително мръсно. Туалетката е много симпатична. Може би ще искат някакъв финиш отгоре, но изкараха така поне 3 години. Мисля, че са окей. Да стига толкова за мебелите. Да ви кажа за ремонта по стаята. А тъй като този цвят е много хубав, много наситен, но прави стаята много тъмна. Тя е вътрешна стая, ние запазихме оригиналния таван. Може да го видите. Общо взето и тук и в хола сме запазили оригиналния таван, като това нещо беше скрито с неганни шперплатове, които нали, между тях и между тавана става някакъв страхотен мешкарник. Та ги открихме, а Петю го е шкурил с машина, не знам каква машина, сега като дойде ще го питам. И след това е намазано, мисля, че две ръце бухемит. Първо има един такъв специален бухамит, който е за дървояди, макар че тези гради нямат, не са нападнати от нищо. Та, децата нещо пискат оттатък.
После с две ръце един лак за дърво, който беше от Калфант и беше супер покъпка. От време на време го пускат, може да следите. Тази кука тук няма махане, но може някой да направи детска лука или нещо от сорта. Та, този цвят е много тъмен за тази стая, тъй като е вътрешна. Вижте само колко е прозорица, откъде влиза светлината. И беше някакси като в тунел. Нали, хубаво, окей, за спане може да е тъмничко, ама много беше тъмно. Лампата не е достатъчна. Имаше идея. Тук не знам дали виждате, има едно разстояние между стената и между тавана. Евентуално да сложим нещо като светодиодчета, обаче с този стил, нали, на този гардероб светодиодчета ще стане малко не много окей. Затова бойдисваме. Сега да кажа съществената част. Бойдисваме в нещо, което аз исках да е много-много светло-розово, почти бяло-кремово. Петю хареса малко, може би по-тъмно. И много се надявам наистина да стане светло стаята, да ни постигнем този ефект на тоналност. Може би да кажем, че цвета е нещо е такова най-светлото, което е. Ще видим какво ще стане. Сега той започва да грундира, аз започвам да опаковам някои неща за битака, за да ги пратим днес и тръгваме да пътуваме. Вие вече сте гледали видеото, защото днеска е събота, ние това, тези записи караме седмица напред и днеска пътуваме до Безводно, до наше много-много-много любимо място. До вечера сядам да монтирам видеото и вие го гледате в неделя. Ако не сте го гледали, ще оставя линк горе. Еми така, ще пратя майстора тук евентуално да ви обясни нещо. Може да се повтори след моите думи. Най-вероятно ще се повтори, но да ви покажа какво хубаво преди изкупих. Женска работа, обаче дами наследят и на тях да кажа. Е това нещо. Е това преденце вчера от... Не, предния ден го видях втората употреба. Не знам как без да ги търсиш, ще те намират. Точно в момента, в който решихме да правим ремонт. Тук е от тези старите корниза с халките. Ето го, на цветя беличък. Ами, като го сложа, ще го видите. Но ще стане много, много готино, ще стане с него. Преното ни преди пак беше второ употреба, пак беше много хубаво, обаче е бял с сиви лошчета. Лосове, нали? Лосовете малко по-колени са. Я да го видя къде. Ето къде. Така. Дали го виждате? Май, не е много окей. Ми, хич не е окей. Ето го. На лосове. Не знам какво ще го правя. Може би ще го пусна някъде за продажба. Да го държим така, само като няма да го използваме. Па знам ли, може някога да го използваме. Не, не. Много багаж трупаме. Излишно е. Айде праща майстора и той да ви обясни. Ще му кажа да разкаже и за вратите. Ето е вратата. Това също е мое произведение, което иска финиш. Което иска някакъв... мат глас, който да запечата това нещо. А ето тук може би малко обикновен глас, не мат, за да изпъкне долу дървото. Опитахме се ги швайфаме, но тази боя е на поне 50 години. И то е слагано отгоре, има 1000 вида, не можахме повече от това. Но поне запазихме оригиналното. Сега той ще ви каже повече. Къде е котето, Йойо? Айде, как го искаш ти? Добро утро от нас. Тъй като Петър каза, че му е по-удобно, аз като репортер сега ще ти задам въпроси, не го няма да подсня. Кажа сега за... не можа да обясня градите, с каква машина ги минаваш? Градите първо ги пробвах, имам един ексцентър шлайф. Това е шлайф машина, която се върти в безразборни посоки, обаче се оказа много слаба. Не може да свали достатъчно материал от тях. А какво трябваше да свалиш от тях? Ами, тъй като те бяха наковани с фазери, самите гради бяха много грубо изделани. Аха, бяха остри, с чепове. Да, това между другото са автентичните гради, значи са на повече от 100 години, защото къщата е на 100 и колко. Да, и са точно толкова дълги. Няма връзка между тях. Значи това са колко метра? Поне 2 метра и са ръчно дявани. 4 метра и половина. Сериозно? Да. Е, си широколисни ми казвам. Което е... Не, иголисни са. Иголисни са. Това са... Не знам дали са бор или смърч. Но тези гради са оформени в тази квадратна форма на ръка. Тогава е нямало циркуляри и банцик, с които да ги разбичат. Цялото това нещо на ръка и това се личи по неправилната форма с едни специални ножове.
Не знаем защо оставят такива. Някой, ако знае, може да ни пише. На много места има така между градините. Може би във времето, в което изсъхват и се разширяват, да не се разпукват. Мисля, че е декорация, ама знам. Еми, не знам, на доста места има. И там също има. Опа, да? Също се затъмних малко. Я да отворя да е свет. Да, да етко също има. Да се върнем към шлайфането на градите. Да. Тази процедура с шлайфането се наложи на всички гради. Дори в хола, където правихме, там трябваше да ги мина много пъти. Но там бяха малко по-добре от тези и само с шлайф машината успях. Тук обаче тя не ми свърши работа. Някои от тях ги рендосвах с ръчно резе. И след това ги мина с един голям аглошлайф, един флекс, на който сложих ламелен диск. Но този ламелен диск направо прегаряше, започваше да мирише на изгоряло. И така. И това нещо можем да го могат да го видят, ако в последствие осъществим онази мечта да оправим старата плевина, защото там ще има много... Там ще го направим. Да, там ще по-интересно е как свалях тук тавана фазери. С кози крак. С козия крак. Дали? Този, който ви показах в предното видео изправения, той трябва да е крив, а вече беше изправен. Да. Тъй като кози крак не беше достатъчно силен, почнах с една кирка, но кирката се счупи. Та успях някакси да ги свалям. Крайният резултат е много хубав. Ние си го харесваме, да? Да, стана добре. Да. Просто да, верно е, че когато е така кафяво, нали, по-естественото рано, е тъмна стаята и заради тавана, но предимно е заради боята. На места имаше големи процепи и дупки към тавана и буквално се виждаше светлината през покрива от капандурата. Той даже, дали сега още една-две ни останаха, но да тавана ни някой път ще ви го покажем, но в момента там е бедствие, просто не се влиза. Ние като дойдохме, пак не искам много говоря, ние като дойдохме, тавана беше, нищо нямаше. Един такъв светличък, широк и си казваме, бяхме казали на Петър, сега го оставяме. Имаше една маса сини столове. Имаше боковици, които ние свалихме. Малко бяха. Беше сравнително изчистен. И аз му казвам, сега този таван, както е така просторен и широк, да си го оставим така. В момента не може да ми иде. Няма и пътечки дори няма. И той е главният виновник за това. Просто пътечки няма. Аз от време един-два пъти се бях качила да оправям, да не ви казвам пак в какво състояние с голям корем оправях. И сега пак не мога да се качи. Така, оплаках се. Давай на тази. Ще го разчистим и ще го наредим с изолация. Да, тогава ще ви го покажа. Това, което иска да кажа, е, че процепите тук ги запълнихме с уплътнител за ламинат. Това е нещо, което прилича на силикон, но е малко по-различно, по-лесно се работи с него. Става като гума и е почти същия цвет. Хубавото е, че там, може да се... Там. Точно така. Може да се боядисва или лакира върху него. Защо не трябва да има дупки? Защото тава нагоре е таваноско помещение на село и тук там има някаква бобличка, която не искаме да падне тук. И не такива е толкова големи стоножки. Стига сега, не ги стряскай хората. Такива стоножки има и в Стара Загора, аз да ви успокоя. Дори имаме една ученичка, която каза, че такава стоножка я охапа. Те се казват скопендра. Такава скопендра я охапала в Пловдив на едно от тъпетата, така че. Неприятно се, някой път ще ви разказваме с тях, но... Рашко пак дойде да напусти. Какво, Рашко? Та така, какво остава днес като работа? Остава да грундираме стените, за да може, макар че те са грундирани и боядисани, искаме се да ги грундираме още веднъж, за да може новият цвет да стане... Защото е доста по-свето. Да. И после да минем две ръце отново. Я кажи набързо за вратата. Вратата... Отначало се чурихме какви врати да сложим тук. Точно така, мислихме вариант да ги сменяме с едни такива модерни, не знам, врати, от Турция. МДФ врати, интериорни, които да. Ми, имат, нещо, не знам колко бяха, 250 лева, но ни казаха, че то тогава верандата беше външна, не беше много добра идея да са на такива атмосферни условия. Не, нещо се отказахме от МДФ-а, посъветваха на за дърводелец да не ги изработи. Но с времето почнахме тези да ги ползваме и видяхме, че е излишно дърводелец да ни заработва нови, при положение, че тези са здрави, стари и са на сигурно 100 години. Да, щяха да са много скъпи от дърводелец, да. Което ние се стремим да ограничим бюджета за стара къща все пак и най-вече да правим нещата, които можем сами. Още повече тези стени са малко нестандартни. Абсолютно. Само да е така отвънка да го обясня нещо. Значи това нещо е цяла каса и ние точно за това ни направихме нови врати, защото за да ги сложим трябваше цялата каса да я разбием, което ще е пълна глупост. И трябваше да отливаме бетонов ъгъл тук, за да могат да се хванат новите каси. Да, а пък касата е чудесна. А сега малко шаренко ми изглежда тук. Да обясним защо стана такова шаренко. Ами бяхме решили да запазим малко по-така винтидж стил и да искаме да свалим цялата боя и да запазим дървото. Не цялата, по-скоро да останат известни шарки от старата, защото е било превъзисано много пъти. Може би, ето и това, ето тук, да. Ето така.
Само че виждате, той има толкова много цветове. Между другото, естественият цвят беше такова възрожденско синьо, много. Да, прозорците също са били такива. Да, само че върху синьото са сложили бяла блажна боя от тази, дето няма махане. Да. И това е крайният ефект след с какво я обработва, с какво ли не я обработва. Първо се опитвах да я беля с пистолета за горещ въздух. Ставаше на части, други части бяха толкова запечени, че не можеха да се разтопят. Бяха много наслоени, както ето тук да, се вижда. Да, тук не можеш. На места, разтапяйки боята, шпатулата, с която отстранявах, се забиваше в дървото и го нараняваше, което да. Не исках да става. Пробвах също с шлайф машината. Шкурката на шлайф машината много бързо се запълва с блажната боя и след това вече трябва да я хвърлиш, не става за нищо. А с горещ въздух пробвахме, не ставаше ли? Да, първо така пробвах, но не стана. И в крайна сметка за сега са така, но може би ще ги миним с лентов шлайф или нещо по-мощно, което отнема по-голяма част от материала. Абе и така са готини. Идеята е, само пак да покажа, да. Така навън, извиняй, че напред-назад. Идеята е просто сега да ги запазя, защото това е минато с някакъв, не знам, лак беше обаче безцветен ли стана. Мат лак, да. Да, но то стана все едно, не съм го минавала, пък колко ръце минах. Mm-hmm. Та идеята е ми да го запечатаме пак, е това, което е кафявото, да ги мине малко с гланц, за да изпъкни и отгоре пак да запечатам с мат. Значи един гланц и един мат отгоре, да пробваме. За да изглежда като мокро дървото, но в същото време да е матово, точно да не е лъскаво. Точно така, да изпъкнат кафевите жилки, защото сега е малко mm-hmm. по-шарено, но толкова. И последно да ви кажем, тъй като си мислехме как ще уплътним, Петю има един много хубав начин за уплътняване, който да. Сме пробвали в Маджарово. Научих го в Маджарово от така, Неволя АД. Да, ако имаме някой от строителна фирма, да знаете, че Неволя АД е нашата строителна фирма. Да. Там какво направих? Вратите имаха огромни дупки. Аз ги залепих с тиксо, самото крило, и на касата напълних полиуретанова пяна. Затворих вратата и на другата сутрин надръпнах, за да отворя. На касата няма тикс, остава ето това и тук. Да, на касата остава ето така, а тиксото се отлепи от пяната. А това не трябва ли ще ли да се бойдисам? Трябва, но тогава не остана време да го бойдисам, сега ще го бойдисам. Ми, грозно е така, но ще го бойдисам. Може би трябва да го запълня още малко. Но идеята е, че много хубаво плътнява. Въобще за стара врата е супер. Сега може малко да се изметна с времето, но няма мърдане. Но тази врата е от двоен ред дъски. Точно така. Много е тежка и много масивна. И много хубаво уплътнява и звуци. Прави страхотна изолация. Да. И най-вече е автентична. Да. Така че решихме, що ме изкарва 100 години. Ще изкарва да остане. Да. Тръгваме ли? Да тръгваме. Къде отиваме днес? Аз казах, днес отиваме безводно. О, добре, няма. Защото няма да това видео ще излезе след безводно. Безводно, само да ви кажа, че името е подвеждащо, има много вода. И не знам дали е много, що ме хващат от планината, но те ще гледат има много чешми, или ще са да видели. Има много чешми. Ще са видели. Да, айде да ходим, да забираме диренци и да тръгваме. Добро утро! Камия за малко до града да свърши малко работа. А ние с Диди и Йойо ще си възползваме от времето преди да е завалял дъжда. Нали, Йойо? Да. Да. За да покосим муравата, която вече е доста избояла. Диди, какво имаш ти? Работи ли твоята косачка? Браво! Сега да подкарми моята, за да можем да укусим.
Тревата е толкова много, че на всеки ред изминат с косачката се налага да хвърлям турбичката, защото се задръства. Но се надявам скоро да успеем да приключим с косенето. Диди, къде е твоята косачка, тати? Я да видим. Ти укоси ли там? Браво, добра работа. Я да видим. О, много е голяма, да. Браво, тати, наистина добра работа. Така, да се захващам, докато не е заваляло. Пожелайте ми успех. Защо косите там, къде трева няма? Аз го ползвам и като прах смукачка, то събира. А, така ли? Е, да я миниш и килима в къща. Добре. Този... Ако има мъхчета, ще ги изчисти. Много му е интересно. Какво дял ти, бе? Мляко. Окосен двор? Стана добре. На окосен двор, чистити ли се като на баня? Май да. Какво се казва? Чисти двор? Чистита прическа. Чистита нова трева. Да. Йо, харесва ли те как е станал? Той яди кисло млеко за олицето и изцапам. Привети от мен. Днес ако се за четвърти път. Днес е петък. Малкото свободно време за мен е, за да ходя до... Не е петък. О, Боже! Неделя. Да, не, днеска е неделя. Мен ми се сливат вече нити, защото вчера до късно монтирах за... монтирах видеото за Безводно. Вие вече сте го гледали. Ако не сте го гледали, много сте изпуснали. Много беше хубаво. Гледайте го, слагам линк горе. Та днеска е неделя. Тати се е последно вкъщи за тази седмица минаваща. Да, не почива. Коси двора. Сега отива да ни вземе новата спалня. И до вечера го пращам да бъде с стените в спалнята. Да, ако мога да я бойдисам две ръце до вечера. Добре, ако не е на ръка утре сутрин преди работа. Да, и в следващия влог, дано би трябвало да видите и новата, вече реновирано се казва, нали, по-модерно. Да, да, да. Това е разликата между ремонтирана и реновирана. Реновирана означава, че изглежда като нова. Ремонтирана означава, че пак изглежда като стара, но вече е здрава. Да, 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 рече, че е така. Още такива, нали, интересни включвания от нас в следващите влогове. Толкова за тази работна седмица, неделя, от утре с нови сили, новата седмица. На вас ви желаем един хубав уикенд. В неделя да гледате къде ще пътуваме. Ние още знаем къде ще, но обещаваме да е хубаво. Да. И до нови срещи. Чао, чао, до скоро. Yeah.